Кои документи е задължително да нося, когато отивам да раждам? На първо място това е личната карта. Без нея няма как да бъдеш приета в лечебното заведение. Направление за хоспитализация номер 7, издадено за клинична пътека номер 5. Вече се издават електронно. Оригинали на резултати от изследвания за сифилис, което е валидно 3 месеца, СПИН, хепатит Б с валидност на изследването 6 месеца. Оригинален документ за кръвна група. Оригинал на резултат от микробиологично изследване на влагалищен секрет. Електрокардиограма. Валидността на това изследване е 30 дни. При наличие на алергии, документ за тестуване е също оригинал. Копия на документи за придружаващи заболявания, а също и копия на документи от консултации с специалисти. В някои от болниците на пациентките се дават предварително информираните съгласия, за да ги прочетат и да ги попълнят предварително у дома. Ако имаш такива, не ги забравяй. Те също са необходими за приема в лечебното заведение. Това са документите, които задължително трябва да носиш със себе си при постъпване в болница за раждане. Приготви ги предварително, за да си под ръка при спешна ситуация. Ако искаш още полезна информация, последвай профила ми.